Здравейте! Днес темата ще е малко по-различна от обичайното, но в този канал не говорим само за фитнес, а и за неща, които смятаме, че ще са ви интересни и неща, които ще ви помогнат да сте една по-добра версия на себе си. А темата е къде са свестните мъже? Това питат жените и по-специално при няколко дни ме пита една моя приятелка, а аз реших да направя и видео по темата. Смятам, че така ще помогне на доста мъже да осъзнаят някои неща и да бъдат наистина една по-добра версия на себе си, да се превърнат в наистина магнит за жените. А когато се превърнат в такива, по този начин ще направя и услуга на мъжете и жените. А и смятам, че ще ви е интересно. Това, което отговорих на моята приятелка, беше, че всъщност трудно ще си намери свестен мъж и аз също вярвам, че повечето вече са заети, а ако не са, то те са наистина трудни за откриване. Знам, че с това изказване ще ядосам много мъже, защото повечето смятат, че те са свестни. Аз самият смятах, че винаги съм бил такъв, но сега поглеждайки назад, осъзнавам, че всъщност не съм бил. И според мен да си свестен мъж не означава просто да си добър или верен мъж. А и то е лесно да си добър и верен, когато така или иначе нямаш никоя жена, която да те иска. И тогава всъщност добър и верен ли си или просто ти нямаш опцията да бъдеш лош и неверен. И преди да започна искам да кажа, че не съм дейтинг експерт, но темата ми е интересна и ще споделя нещата, които съм научил през годините от доста различни източници, като четива по психология, видеа на психолози и разбира се личен опит. Всички сме чували как мъжете коментират, че жените искали яхти, пари, коли и така нататък и това ги привлича. И сякаш това е нещо лошо, но аз смятам, че не е и след малко ще разберете защо. Някои смятат пък, че мускулите привличат жените, но какво всъщност искат жените? Според мен отговорът е по-простичък и това, което привлича жените всъщност е power. Като използвам тази английска дума, защото power може да се превежда по много начини. Например, мощ, власт, сила, способност, могъщество, възможност и така нататък. Схванахте мисълта. И истината е, че днешната дефиниция за power е различна от дефиницията за power в миналото. Например, в миналото, за да демонстрираш power пред една жена, е било необходимо да си добър ловец, и да имаш способността да носиш храна на племето. И ако си най-разпознаваемият ловец в племето, то ти имаш и висок социален статус в това племе. Това е било напълно достатъчно една жена да види power в теб и около теб тя се чувства в безопасност, следователно така подсъзнателно вижда мъжът като защитник на нея и бъдещото им поколение. И не можем да съдим жените, че те търсят точно това в един мъж. При положение, че на жените се пада честта да дават нов живот на този свят, но докато това се случи, те 9 месеца са зависими от мъжете до себе си. А след това, докато малкото расте, те продължават да разчитат на мъжа, да ги опази, да подсигури храна на семейството, така че те разчитат наистина един силен мъж до тях. И като добавим това, че в миналото хората не сме знаели какво е това контрацептиви, то жените доста често са били или бременни, или са отглеждали малките си. И през цялото това време са били зависими от своите мъже. Сега, в днешно време е ясно, че нещата не стоят по този начин и жените не са ходещи разплодници. Но нито физиологията на човека, нито психологията на човека много се е променила, а само начинът на живот. Следователно, жените продължават да харесват мъжете, които имат и излъчват power. Но в днешно време просто дефиницията за power е малко по-различна и какво всъщност излъчва power в днешно време? В днешно време искаме или не искаме power се асоциира с пари, социален статус, ум, амбиция за по-добро професионално развитие, амбиция за по-добър живот, за развитие на бизнес, финансова сигурност и така нататък. Добрият външен вид, атлетичното тяло и мускулатурата също излъчват power и могат да накарат една жена да прояви интерес към вас. Но ако останалото липсва, то има много голям шанс всъщност да бъдете отхвърлени за сериозна връзка. Затова аз не виждам нищо лошо в това жените да търсят в мъжете пари, социален статус. Те искат по-добър и сигурен живот. А вие мъже не искате ли?
Ще откажете ли по-хубава кола? Ще откажете ли да живеете в по-хубава къща? Ще откажете ли да имате повече пари? Не, нали? Сега предполагам някои ще кажат да, искаме, ама защо аз трябва да работя, а жените да го взимат на готово? Отговорът е простичък. Жените, за разлика от мъжете, имат така наречената хипергамия. Или с други думи, жените биват впечатлени от мъже, които са повече от тях във всичко или почти всичко. Например, жените генерално искат мъж, който да е по-висок от тях, по-едър от тях, по-мускулест от тях, по-силен от тях. Точно заради това мускулите помагат и така жената се чувства малка в нашите ръце и това подхранва тяхната хипергамия. Това ги кара да се чувстват сигурни, това ги възбужда, разбира се, това харесват. Разбира се, тук говоря генерално. Естествено, че има изключения на това правило, но кога за последно сте виждали мъж да харесва да се чувства малък в ръцете на жена? Ако жените са по-високи и по-едри от нас, всъщност ние се чувстваме потиснати и дори не ни приличат такива жени. Точно както се почувстваме потиснати и ако тя е повече от нас в други отношения. Тази хипергамия, освен от към външни характеристики, тя се изразява и в това, че жените харесват мъже, които са по-успешни от тях, по-богати от тях, по-умни от тях, по-амбицирани от тях и така нататък и така нататък. И колкото всъщност по-успешна една жена, колкото по-умна и колкото по-амбициозна една жена, толкова повече нейният кръг от подходящи мъже се стеснява, тъй като, пак казвам, тя иска нейният мъж да е повече от нея. И когато жена се качи в хубавата кола на мъжът си, иска всеки да я види. Но ако мъж кара стара кола, а жена му чисто нова, ако мъжът няма жилище, а жена му има, ако мъжът работи за 1200 лева примерно, а жена му има собствен бизнес за няколко стотин хиляди, то истинските мъже в такива ситуации, в такава ситуация, всъщност ще се почувстват потиснати и нещастни. И ако се замислите всичко, което жените харесват в един мъж, ние натурално сме били привлечени към него още от детските ни години. Например, жените, да, харесват мускулести тела, а ние мъжете от малки харесваме герои с добре изразена мускулатура и искаме да приличаме на тях. Жените харесват мъже с готини коли, а ние мъжете от малки се кефим на готините коли, например цъкаме Need for Speed. Така че, чисто еволюционно, ние мъжете се стремим към неща, които пък от друга страна, ако ги притежаваме, привличат жените. И хипергамията в жените според мен не е нещо лошо. Тя кара нас, мъжете, да се стремим да бъдем по-добра версия на себе си и всъщност да не спираме да се подобряваме. И ако мъжете се оплакват, че жените им искат, изискват повече от тях, то тогава си заслужават съдбата да са или с некачествени жени, или да са без жени. Сега, след като вече изясних какво според мен харесват жените, нека видим какво представлява днешният мъж, като това се базира, разбира се, изцяло на мои лични наблюдения. Ако някой мъж се разпознае, то моля да не се засяга, а по-скоро да предприеме действия да се промени. Аз самият смятам, че също съм бил в това число и не е проблем да сме били там, проблемът е ако не предприемем действия да се променим. Първо започвам с това, че за много мъже в днешно време жената се е превърнала в кауза или разбирайте цел, а не в резултат. Какво имам предвид? Чрез социалните мрежи мъжете имат неограничен достъп до красиви жени. И това, което виждам е, че много момчета по цял ден скролват в Instagram и Facebook, дават приятелства на поразия и си пишат с по 5, 10, че и повече жени едновременно. По този начин те са превърнали намирането на жена в цел. Но проблемът е в това, че ако по цял ден правите това, то вие нямате никакво време да се развивате и да натрупате стойност като личност. Всичко това време и усилия са пропиляни, тъй като вие нямате какво да предложите на една жена, освен поредният дикпик или изтъркани свалки. Жените не виждат стойност у вас, а е нормално, ако вие правите по цял ден това, то вие нямате такава и следователно бивате отхвърлени. Ако имате добър външен вид, това може да компенсира за няколко несериозни връзки, но до там. И това, което трябва да осъзнаят днешните мъже, е, че ако за тях жените са кауза, те всъщност изглеждат нуждаещи се от жена до себе си, а когато изглеждате ниди, то тогава изглеждате и слаби. А когато сте слаби, както вече казах,
вие не сте атрактивни, тъй като как тя ще ви се довери да бъде зависима от вас, докато износва вашите деца. Затова, вместо да превръщате жените в цел номер едно, трябва да разберете, че те идват като резултат, ако вие се погрижите за това да вдигнете вашата стойност. Затова жените са толкова привлечени от мъже, които са амбициозни. Мъже, които са заети да развиват бизнеса си или да развиват професионалната си кариера, а не да са по цял ден в чатовете и да губят времето си в наистина непродуктивно чатане, скролване и да отговарят на всяко едно тяхно съобщение на момента. Жените харесват мъже, които имат социален статус в обществото, защото това демонстрира, че този мъж дава стойност на хората около него. Харесват мъже с пари, защото ще се чувстват сигурни с тях. Не превръщайте намирането на жена в цел номер едно, отчаяно пращайки дикпикове наляво надясно. Фокусирайте се върху това да сте една по-добра версия на себе си, да спортувате, да се развивате, да се образовате, да научавате нови неща, да ставате все по-успешни в кариерата си или в бизнеса. Това, разбира се, ще доведе до повече пари, ще вдигнете вашия социален статус и като цяло с всичкия този опит и знания, които ще натрупате, ще можете да водите много по-интересни и вълнуващи разговори с вашата избраница. И тогава вие ще се превърнете в един свестен мъж, към който жените ще проявят интерес. Но нищо от тези няма да се случи, ако не ударите лайк на това видео и не се абонирате за канала, разбира се. Но, това е само половината от историята. До момента може би споделях неща, които няма да се харесат на повечето мъже. Но сега ще споделя нещо, което няма да се хареса на повечето жени. И то е, че според мен е грешка. В момента, в който си намерим приятелка, то да забравим за това правило, че жената е резултат, а не цел. Или с други думи, това, което искам да кажа, че когато намерите партньор в живота ви, вие не трябва да спирате да преследвате целите си от към бизнес, кариерно развитие, спорт, хобита и така нататък, независимо какво ви казват жените ви. И не слушайте какво ви казват жените, а наблюдавайте как действат жените. Истината е, че съзнателно или подсъзнателно жените постоянно тестват своите мъже. Предполагам, на много мъже им е познато да чуват: пак ли ще ходиш на тренировка, обърни ми малко внимание, или пък пак ли ще работиш, искам повече внимание, или все си зает, не ти остава време за мен, и така нататък, и така нататък. В резултат на това, много мъже се поддават на тези думи и превръщат жената в център на своето внимание и, така да го кажем, забавят всичко. Защото смятат, че това ще направи щастлива жената до тях. А и самите жени много често вярват, че това наистина го искат и го изискват от своите мъже. Но колко пъти ви се случва у мъже? Когато слушате какво ви казват, че искат жените и вие започнете да им го давате, те всъщност да изгубят интерес към вас и вие да останете сами. Колко мъже в момента, в който си намерите приятелка, сте спрели с тренировките и сте примерно пуснали корем? Много, нали? Предполагам, ви е до болка познато да виждате как жените казват, че в един мъж искат нещо, давате им го, а те ви отхвърлят и отиват при този, който според техните думи уж не искат. Разбира се, не бъдете тотално непокисти към нея, тъй като все пак това е вашето момиче и от време на време и давайте, ако мога така да се изразя, фъндък. Но след това се връщайте обратно към целите си. Продължавайте да се развивате с или без жена до себе си. Продължавайте да следвате целите си. Продължавайте да се стремите да бъдете по-добрата версия на себе си. И така, първо, че шансът някоя жена се откаже от вас е минимален. Второ, дори да се откаже, вие ще сте магнит за много други и няма дълго време да сте сами. И трето, ако не сте се поддали на тази раздяла и продължите да бъдете силни, то има голяма вероятност бившата ви след време да иска да се върне и да ви поиска отново. Защото ще видяла, че е много трудно да намери отново силен и независим мъж като вас. А вие през това време сте станали още по-успешни, поддържате добрата форма, правите още повече пари и имате още по-висок социален статус. Тогава рязко ще осъзнае, че вниманието, което уж толкова го е търсила, когато го намери от друг, той ще й се стори слаб,
зависим от нея мъж, без перспектива, и този мъж ще е безполезен за нея и ще иска да се върне при вас, но може вече да е късно. Това беше темата за днес. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, споделете го в социалните мрежи, за да може да бъде полезно и на други мъже. Разбира се, абонирайте се за канала, тъй като целта на този канал е да ви помогне да бъдете по-добри във всяко едно отношение, не само фитнес. А ако сте жена и сте съгласна с казаното от мен в това видео, може да споделите на страните си, за да може повече мъже да го видят и да започнат да се развиват и да бъдат по-добри за вас. Ако ли не, наслаждавайте се на потокът от дикпикове и се питайте къде са свестните мъже. Чао и до следващото видео!